Здравейте, гледате новините на 2 ноември, неделя. Друг сценарий с друг министър-председател и друг кабинет е възможен. Това заяви Томислав Дончев от ГЕРБ след 6-часови преговори с реформаторския блок. След края на консултациите, двете политически формации излязоха с обща програмна декларация за управлението на страната. С повече подробности на живо от Народното събрание включваме колегата Димитър Патарински, който проследи втория кръг от преговори между ГЕРБ и реформаторите. Митко, здравей! Добър вечер от Народното събрание. Не се шегуват от ГЕРБ, като предложиха Радан Кънев да стане министър-председател. Това стана ясно след изявленията, които направиха преговорните екипи. По-рано през деня, преди да започнат те, от ГЕРБ хвърлиха бомбата, че Радан Кънев може да стане министър-председател. От ГЕРБ са готови и на този вариант, защото изключват възможността да се отиде на предсрочни парламентарни избори през зимата. От ГЕРБ не се отказват от политическия формат, следващото правителство да има лидер и да бъде преследван лидерския формат, защото така според ГЕРБ се носи най-ясна отговорност. Имаме общ документ, който вече все повече приближава реформаторския блок и ГЕРБ до подписване на коалиционно споразумение. На този етап няма коалиционно споразумение, защото от ГЕРБ нямат принципната ясна позиция на реформаторския блок с каква отговорност и с колко министри ще участват в следващото правителство на България. Към този момент ще бъдат нанесени последните корекции към общата програма за управление на страната и утре тя ще бъде представена на другите партии, които ще участват в парламентарното мнозинство. Патриотичният фронт и АБВ. Какво обаче казаха след срещата от преговорните екипи на реформаторския блок и на ГЕРБ? Нека да видим в следващото видео. Приключихме след като всяка от групите беше работила самостоятелно по програмната декларация за ключовите приоритети за формиране на стабилност в следващото, в 43-то Народно събрание. Приключихме нашата втора среща, която изчисти една голяма част от текстовете. Всъщност трябва да ви кажа, че остават само редакционни корекции, които тази вечер и утре до обяд ще огледаме и двете групи. Ние се концентрирахме върху програмната декларация до вторник на обяд. Вероятно ще бъдем готови с всички останали елементи. Ако тази програмна декларация бъде приета, така както сме я изготвили, на нас, разбира се, ни предстои да се срещнем и в рамките на реформаторския блок и ГЕРБ да направят своите обсъждания, това на нас ни дава достатъчно сигурност, че има смисъл да се направи едно стабилно управление на България. Когато има програма, ще се намерят и хора, най-подходящите, които да я изпълнят. Това, което е необходимо процесът да продължи от тук нататък, са предложенията от страна на реформаторския блок, техните виждания за структура, персонален състав на Министерски съвет, както и секторите, по отношение на които те имат готовност да носят управленската и политическа отговорност. Отнасяме се с максимална отговорност към необходимостта страната да има стабилно политическо правителство с широка парламентарна подкрепа. Ако в един момент се окаже, че политическата формула 2 плюс 2, както беше наречена, или 2 плюс 1 плюс 1 е невъзможна, ако се окаже в един момент, че нямаме съгласие по механизмите, чрез които да функционира едно коалиционно управление, ако се окаже, че нямаме съгласие по отношение на конкретните фигури, това е напълно възможно все пак. И нека да напомня, че в политиката конкретната личност е важна. Тя олицетворява вяра, ангажимент, принципи. Ако се окаже, че нямаме съгласие по тези теми, ние сме максимално
гъвкави, водени от нашата отговорност, включително съществува варианта и друг политически формат, включително и кабинет с друг министър-председател, защо не е господин Кънев. Искам да ви уверя, че предложението ми от преди няколко часа съвсем не беше шега. За утре няма предвидени консултации. Преговорните екипи на ГЕРБ и на Реформаторския блок ще работят самостоятелно в своите централи. От ГЕРБ не са се отказали от срока. В момента, когато имат ясен състав на Министерски съвет, той да бъде внесен по-рано от разрешеният в Конституцията срок и да бъде предложен на парламентарното мнозинство в 43-тото Народно събрание. Деси към теб. Митко, благодарим ти. Горещ политически ден. Такъв се очаква да бъде и утрешният, когато продължават консултациите на президента Росен Плевнелиев с парламентарните групи на партиите от 43-тото Народно събрание. Утре държавният глава трябва да се срещне с представители на България без цензура и Реформаторския блок. По закон, такива срещи се налагат преди държавният глава да връчи мандат на посочения кандидат за министър-председател от най-голямата парламентарно представена политическа формация. Ако тя го откаже, се отива към втората. Ако мандатът бъде върнат втори път, то третият проучвателен мандат за съставяне на правителство се дава по преценка на президента на една от останалите парламентарни партии. Държавният глава обсъжда с политическите партии неотложните задачи и реформи, които са на дневен ред, както и приоритетите на 43-тото Народно събрание. Президентът реши да започне консултациите от партиите с най-малко депутати. В петък Росен Плевнелиев разговаря с парламентарната група на АБВ. Държавният глава беше отправил покана и към партия Атака, но там отказаха да водят разговори. И утре канал 3 ще ви покажа на живо всичко по-важно преди, по време и след срещите на държавния глава с парламентарните групи на България без цензура и Реформаторския блок. А сега към останалите новини от днешния ден. Мащабна акция на прокуратурата и Държавна агенция национална сигурност затвори граничния пункт Лесово на границата с Турция. Проверката е започнала след сигнали на граждани, че са им искани пари от митническите служители. По случая има задържани митничари. Към 15 часа след обед контролно-пропускателния пункт възобнови работата си. Акцията е започнала късно с нощи, като са задържани всички митничари от дневната и нощната смяна на работните им места. От прокуратурата наточниха точния брой на арестуваните. Продължават да се обискират адреси и двете смени митничари са задържани. Задържани са за корупционни практики, те са турмозили и рекетирали граждани да си плащат при преминаване. По данни на прокуратурата, вероятно става дума за корупционна схема за изнудване на хора и прибиране на подкупи. Това е много мащабна акция и е добре да бъде защитена и пред съд, да бъдат предприети всички мерки своевременно. Затварянето на границата за повече от 12 часа доведе до километрични опашки от товарни и леки автомобили. Днес съседна Румъния избира президент. Над 18 милиона граждани имаха право да дадат гласа си. За поста на Траян Басеску, който изчерпа конституционно разрешените два мандата, се състезават 14 кандидати, но само двама имат реален шанс да го заемат. Това са премиерът и лидер на социал-демократите Виктор Понта и кметът на трансилванския град Сибио Клаус Йоханс, който е председател на Национал-либералната партия. Премиерът Понта е фаворит, като различни проучвания му дават между 38 и 43% от гласовете, а Йоханис се класира на второ място с между 30 и 33%. Всички останали кандидати разчитат на подкрепата на под 10% от избирателите. Най-вероятният развой на събитията е нито един от кандидатите да не спечели на първия кръг, а Понта и Йоханис да се изправят един срещу друг на балотаж на 16 ноември. Победа на Понта ще съсредоточи още повече власт в ръцете на социал-демократите и ще сложи край на конфликт. Конфликтите между премиера и президента белязали последното десетилетие на румънската политика по време на двата мандата на Басеску. Според някои анализатори това би имало негативно влияние върху независимостта на съдебната система и борбата с корупцията. Мисля, че от тази зима ще бъдем една наистина демократична държава, европейска страна. След 10 годишна война и унищожение можем да започнем да се възстановяваме и да градим. Основният опонент на Понта, Йоханис, беше издигнат от няколко дясноцентристки партии, а по време на кампанията му срещу него бяха повдигнати обвинения в конфликт на интереси. Те бяха отхвърлени на ниско равнище, но Върховният касационен съд все още не се е произнесъл. По тази причина е възможен сценарий, в който той печели президентския пост, но назначение
решението му зависи от Конституционния съд. Басеско от своя страна подкрепя бившия министър на туризма и лидер на популярно движение Елена Удрея, която се бори за трето място. Дойдох да гласувам с положителна нагласа. Искам нещо по-добро за всички нас. Време е да се отървем от лъжите и от хората, които се грижат само за себе си. Конте иска да контролира всичко, включително медиите. Това е което ме притеснява. Той ще поема контрола над всички държавни институции. Понта си свърши много добре работата. Той възстанови всичко, от което ни лиши режима на Басеско. Вдигна пенсиите и намали данъците за хляб. Международни медии коментират, че изборите трябва да дадат отговор на няколко въпроса. Дали страната ще продължи да държи на европейската ценностна система, ще остане ли правова държава и дали младата румънска демокрация под заплаха. Deutsche Welle пише, че 25 години след края на комунизма, румънското общество остава разделено. От едната страна са младите и образовани хора с либерални и проевропейски убеждения, а от другата верните избиратели на бившите комунисти преименували се в социал-демократи. Исторически избори в отцепилите се Украински, Донецка и Луганска народна република. Проруски настроените региони избират правителство и президент, които да отстояват проруските възгледи на местното население на фона на европейската интеграция, по която пое страната. В Донецка област право да гласуват имаха 3 милиона и 200 хиляди души, а в Луганска 1 милион. Гласоподавателите в двете републики се надяват бюлетината, която са пуснали в урните, да промени несигурността в регионите. И докато бунтовническите лидери в размирните региони мечтаят за независима страна и се заричат да бранят интересите им срещу Киев, то народът иска най-вече мир. Молим се за по-добро. Невъзможно е вече да живеем така. За мир. Гласуваме за мир в целия свят. Надявам се, че е близо. За силно государство. Гласувах за силна държава, свободни хора, за мир, любов и за щастието на целия народ. Настоящият бунтовнически лидер Александър Захарченко, чието лице е отпечатано на предизборни плакати в цял Донецк, е почти сигурен победител на вота в самопровъзгласената Донецка народна република. Захарченко проведе колоритна кампания, сравнявайки залежите на въглища в промишлената област с петролните залежи на Обединените арабски емирства и обеща на пенсионерите месечно възнаграждение, което ще им позволи да ходят на сафари в Австралия. Ще възстановим икономиката и ще върнем всичко, което сме загубили. Киев трябва да ни признае, да ни върнат окупираните територии и да живеем като равноправни партньори. Нито Киев обаче, нито Запада се съгласиха да признаят изборите. Съединените щати и Европейския съюз определиха за нелегитимен вота, тъй като той със сигурност ще увеличи напрежението между Запада и Русия. Аргументите са, че гласуването може да става само по украинските закони и че изборите са в нарушение на споразумението от Минск и усложняват допълнително обстановката и подкопават усилията за разрешаването на конфликта в страната. Още от света нови подробности около космическия кораб на компанията Virgin Galactic, който се разби над калифорнийската пустиня Мохаве в петък. Ясна е самоличността на загиналия пилот в частния летателен апарат. Вторият пилот, който оцеля след взривяването на космическия кораб, се възстановява. Загиналият пилот по време на тестовия полет на Spaceship 2 е Майкъл Олсбъри. Олсбъри има най-малко 15 годишен летателен опит и повече от 1600 часа като тестов пилот и инженер. Компанията, която разработваше летателния апарат за Virgin Galactic, публикува комюнике, в което нарече Олсбъри уважаван и предан колега, баща на две деца. Олсбъри бе втори пилот по време на злополучния тестов полет на Spaceship 2 над пустинята Мохаве. Оцелелият член на екипажа е пилотът Питър Сиболт на 43 години. Той е умерени до тежки наранявания. Сиболт вече е контактен и разговаря с семейството си и лекарите. Безспорно тази трагедия е ужасна не само за семействата на пилотите, но и за всички нас във Virgin Galactic. Вярвам, че благодарение на смелите пилоти, които тестват тези машини, един ден хората ще могат да отидат където поискат. А пътуването в космоса ще се превърне в нещо обикновено за всички нас. Разследването на причините за инцидента може да отнеме година, предупредиха американските власти. Собственикът на Virgin, Ричард Брансън, обяви, че инцидентът няма да спре космическата програма на фирмата. Изследването на границите на познанието и възможностите носи след себе си неизбежен риск. При това изследване ние стоим върху раменете на гиганти, които не можем да контролираме. Ще търсим до край причините за трагедията, за да се поучим от тях и да вървим напред.
Припомняме, че корабът Virgin Galactic, един от най-мащабните проекти на магната Брансън, се разби по време на тестов полет преди два дни над калифорнийската пустиня Мохаве. Сега към нещо по-развлекателно. Броени часове делят прочутият акробат Ник Валенда от едно от най-рискованите и екстремни предизвикателства. Точно в 2 часа през нощта той ще премине по въже между два небостъргача на Чикаго с завързани очи и то без никакви обезопасителни мерки. Номерът е разделен на две части. За първата част от историческото предизвикателство Ник ще се качи на покрива на легендарния търговски център Марина Сити по тъгъл от 15 градуса. В западната му кула Валенда ще трябва да достигне до 50-етажна сграда. Той е най-високият небостъргач с най-острия ъгъл в най-ветровитата част на Чикаго. За втората част от предизвикателството, кралят на ходенето по тънко въже ще ходи от западната до източната кула на небостъргача. По време на важния момент Ник ще се радва на подкрепата на съпругата си и трите им деца. Десетки камери ще следят събитието по земя и въздух, докато Ник Валенда преминава между небостъргачите, а номерът ще се излъчва на живо в над 220 страни по света, включително България. С тази вълнуваща атмосфера се разделяме. Сега останете с прогнозата на канал 3 и предаването Спорт в обектива. Ще се видим точно в 21. Лека вечер! В понеделник и във вторник в западните и централни райони ще има повече слънце, а на изток ще се стелят ниски облаци и там ще остане по-хладно. В средата на седмицата на много места в низините и около реките ще има мъгли и ниски облаци, а около и след Пладне ще бъде по-често слънчево. В четвъртък следобед над югозападна България ще се появи висока облачност. Над Черноморието облачността ще бъде разкъсана, по-значителна преди обед и временно намаляваща през деня. Ще духа до умерен североизточен вятър. Температурата на въздуха ще достига 10-12 градуса. Водата е с температура между 12 и 15. В петък минималните температури ще са около 4, а максималните около 16 градуса.